И здравейте хора, аз се казвам Сами. Аз се казвам Боби. И добре дошли в Майнкрафт част 3. Именно в миналия епизод казахме, че може да отнеме по-дълго време, не се знае дали ще има. Ето, вече е тук. Част 3. В днешното видео ще ви покажем каква втора къща Боби има в семето тази. На къде беше? Не, натам беше. Натам към статуята. Ето я къщата. Добавил е цветя, фонтан, красота за мене. Той тук мисли да си живее. Ето има си фонтанче, цветя. И тук си спомняте, че беше едно като тераса градина, обаче гледайте. Ето я къщата. Той си я строил, аз само му показах 2-3 неща. 2-3 неща. Влизаш, честове. Крафтинг тейбъл, меч, 2 легла за мен и него. И тук има тайно подземие. Това е тераската. Тук влизаш, тискаш бутончето и си в басейн. Басейн, който плуваш, има си стълбички. И като плуваш, може да се качиш тук на оградата и да си гледаш цветята, фонтанчето, статуята. Много е яко. Да, мен много ме кефи. И как ще излезем? Има си бутонче. Отново. Айде го. Боби, как излезе? Ето излязо. Много ме кефи. В днешното видео, без повече приказки, познайте сега какво ще правим. Първото нещо е да си намерим удобно място. И аз Сами ще построим и аз втора къща. Смятам да си живея в тази, но ще си имам втора къща. Защото просто така ми идва. Защото тази къща обаче намали телефона. Така хора. Да. Ето, мисля в тази да си живея, защото тая е по-голяма, по-луксозна, 2 етажа. И да. Тъй като това видео не може един ден и просто е така да сте написали име, не забравяйте да напишете име в коментарите на кучето на брат ми. Ето сега ще ида пак да ви го покажа. Сега отиваме да ви покажа кучето на брат ми. Опа, ето го. Той гледа рибите, не знам защо. Малко е гличнало ли, не знам. Но да, напишете в коментарите как да се казва. И без повече приказки, отиваме да строим. Първо ще си намеря място, взема материалите и започваме. Така хора, ето намерихме си място къде да строим. Започнах строежа, после ще се върна да ви покажа докъде съм стигнал. И може би забравих, ако не се лъжа, да ви покажа, че брат ми ще има 3 къщи. Да. Може в епизод 4, ако ще има, да ви я покажа. Но 1, там 2, 3. В момента я строим. Аз я започнах. След малко ще се върнем. Нали, горе-долу да построим малко. И да. Това е. Така хора, здравейте отново. Ето да ви покажа постройката за сега. Това ни е основата. Ясно е, че гледам туториал, ама сега основата ни е готова, мога да кажа. В смисъл смея да кажа. Продължаваме нататък, ще се върна след малко. Така хора, ето да ви покажа за сега. Горе-долу съм си очертал до някъде нещо. Малко. Това тук беше пълно с трева. Щупиха бе. Трудно е за сега. Ще видим по-натам как ще. Ето тук това не трябва да го пипам доколкото знам. Да щупим това неща, че могат да ме объркат. И не влязат. Да направя на сървайвър. Така. И после
горе-долу на истинската постройка вече ще се върна да ви покажа. Айде, до след малко. И така, хора, връщам се. Ето вижте колко ми е променена сега новата къща, гледайте. Аз много и се радвам. Има още доста сигурно да я строя. Ето, имаме си басейнче. Ето за сега имам чувство какво ще стане. Сигурно тук ще има вратички ли, не знам. Тук си има басейнче. Тук, нали, си ня къщата и то според мен е къщата. Просто излизаш и басейна. Ето. Имаме сега още доста да правя, защото я ви брат ми докъде е стигнал. Ще гледаме този епизод да покажем къщата. Доста му е яка и на него. Аз малко се знае. И да. Айде. Искам само с вас тук да ви покажа, че аз не използвам чисто купче. Аз използвам някакви накъсеното, така да се каже, накъсеното купче. Не знам защо. Да. Много ще се радвам, ако я построя този епизод и брат ми я построи. И поне да имаме време да мислим какво да правим следващия епизод. Да. Наред. Давай така. Сега само тук да го направя и ще върнем, когато я построя или поне до някъде стигна. Едно от двете. Че това верно е доста труд и много мъчение. Ръката вече почна да ме боли от натискане на бутона на мишката, държане на shift, ходене и се такова. Добре, хора, айде ще се върнем обратно, като я горе-долу построя. И така, хора, връщам се обратно. Гледайте сега какво става. Почти ми е готова, имам още много да правя. Но за огромно щастие брат ми си я направи третата къща. Ето, влиза украсена. Има и куче. Украсена, стълбички, всичко. Виж кучето. Куче, служил му е кокълче да се знае. Бе муцка направо, много му се кефа на къщата. Тук си има, където се връща. Това е неговата къща. От него ще се пробвам този епизод да направя тази къща. Но за това изисква доста време. Така, хора. Боби, къде си излизаше, бе? Сами. О, ти си имаш и тераска. Много ти е хубава, брат. Много ти е хубава. Така, хора, айде отивам да правя още, да строя още по къщата. Ще се опитам този епизод да я направя. Айде. Хора, официално с новата ми къща съм готов. Уникална е. Имаме проблем, защото трябва да украса. Естествено. Ето вижте, тук трябва да я украса, иначе има си... тук ще я украсявам. Така, има и трети етаж. Тук шезлонги. Яко. Сега брат ми ще каже нещо. Хора, не се чудете двете кучета да ги кръсите. Само едното го кръстете. Само едно кръстете. Онова, където ми е първата къща. Да, хора, и ще направим после заедно как я украсяваме. И така, аз ще ви покажа видеото после. След малко ще заснявам как я украсявам. Иначе отвънка изглежда много яка. Може да имам едно куче, но не искам. Ето, от тук се влиза на басейнче. Има още една стая,
тя е украсена. И тази статуя свети. Това не е баш статуя. Тук може би ще сложа фенери. Нека малко заедно поработим. Малко ще поработим. Няма да я украсаме, може би да я осветим. Къде да сложим? Къде? То никъде не може. Добре, може и без такова. Е така. И така, може би е напълно достатъчно. И да, нека още някъде да осветим. Ей тук. Това е напълно достатъчно. И сега другия етаж. И след малко заедно ще я украсим. И може напълно вероятно да има четвърта част, но не се знае. Ето, осветих я навсякъде. След малко ще се върна, когато я започнем заедно да я украсяваме. И така, хора, айде, здравейте отново и нека започваме строенето, украсяването по-скоро на новата ни къща. Тук добавих малко детайли, нали, тук. Така ми по-харесва като цяло. Но да, без повече приказки, нека се мятаме в къщата и да започваме да я украсяваме. Така, първият етаж е украсен, сложихме фенери. Така, тук. Какво ще сложим тук? То няма какво. Ще сложим легла. Тук ще е легла. Едно за Боби, едно за мене. Тук. И може би две зелени, две оранжеви, тук два честа. Ще гледам да е красиво. Така. Тук ще има един чест. Една печка ми трябва. Тук ще я сложим. И може би един крафтинг тейбъл е достатъчно за втория етаж. Така. Къде го сложим? Аре, тук. Качваме се вече на, мисля, че последния етаж. Да. Тук последния етаж. Според мен ще бъде доста яко, ако добавим някакви шезлонги. И точно това ще направим в момента. Ще се върна, когато ги построя и след това продължаваме заедно. Така, здравейте. Връщам се обратно с построени чадъри. Кой знае какво, но гледах да са максимално така красиви. Пробвах с килимче, но като го посложа тук и не мога да слагаме тук, не знам защо. Не е проблем и така. Все пак това е Майнкрафт, няма какво да стане. Така. И тук гледката ни е готова. То какво има да гледаш? Ти гледаш само морето. Тук язовир ли е това? Какво е? 3 шезлонга, 2 чадъра. И да, това е. Сега, тук самата стая какво да има? Значи, смятам да имам като за първоначално някакви честове. Нали? Първоначално. Това ще е малко, нали, по-така нормална стая.
Тук ще сложим едно такова. Не, по-скоро е такова. Там що взех две. Ще сложим едно е такова. Между другото, мислех да има звънец. Мислех да има звънец, обаче не знаех как да го сложа, какъв да бъде. И просто това ще ми е звънеца и смятам да бъде... Къде да бъде? Тук. Така. И като идва и само... Как се натиска? Как се натиска този звънец? Добре, няма да има звънец. Той не ми трябва. Така, връщаме се обратно в стаята ни, където трябва да я поправим. Това тук смятам да бъдем аз и брат ми. Съвсем нормални хора. Сега ще ви покажа как. Опа, взех TNT без да искам. Няма да взривявам къщата спокойно. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала, праснете лайк бутона и да, защото с камбанка да се абонирате също, защото всеки път като качвам видео и получавате известия. Сега търсим глави. По-скоро една глава е достатъчно. И да почваме да правим. Аз си сложих на мен си. Що така? Така. И една глава е напълно достатъчна. Това сме аз и брат ми. Не знам защо. Ама така просто ми дойде да го сложа. Смятам тук да има някакви картини, като тук сложа примерно тук ще бъде брадва и меч, там ще бъде кирка и може би лопата. Така и може би тук така ще бъде една кирка и една лопата. Така. Мисля, че съм готов, ако не се лъжа. Това е, аз не знам какво друго да правя. Знаете, че днешния епизод още в началото казах, не знам какво да правя, мислил съм и изведнъж ми хрумна на идея да правя къща. Модерна къща, така да се каже, айде. Една модерна къща. И имам още малко да поправя. Не тук. Не така. Но то така, честно да ви кажа, е по-добре. Ето по този начин. Стройното. Аз вече имам 2 къщи. Брат ми има 3. Цели 3 къщи. Какво ще ги прави? Не знам. 3 къщи, човек. Кой нормален ще живее в 3 къщи? Особено е такива, каквито са луксозните, такива, които са по-луксозните, като и онази също е много луксозна. Ти ако имаш 3 такива къщи, ти трябва да дадеш 1,5 милиона, бе, човек. Много голям труд е положил. И аз положих за тая къща, защото играя 4 часа на компютъра. 4 часа съм я строял и някъде около 4,5 часът я завърших. В смисъл не на часовника 4, и 4 от времето, което изтекло. И я завърших. Някак си, не знам. Евала, аз съм много чуден. Много хубаво се получил.
продължаваме. Тук до крайчето. Ще устроя. The fuck? Какво съм направил? Окей, и с това съм готов. Мисля, че така е наистина доста по-добре. Според мен. Ако сложа, може би, един покрив тук. Не, по-скоро няма да отива. Няма да си отива със самата къща. И това беше. Искам само да си влезе на... Добре, аре. И тук не е проблем да съм... Наистина, хора, страшен труд положих върху тази къща. Мен много ме кефи. Имам си всичко. Чак и шезлонг си имам. Но да, горе-долу имам някакво предложение за следващия път. Ще бъде изненада, ако трябва. Но да, благодаря, че гледахте. Мисъл, дано аз не съм пускал туториал как да я направите. Не съм пуснал как я строя, защото ще много дълго отнеме. И да, благодаря, че гледахте. Надявам се видеото да ви е харесало, се някак си помогнало. Това беше всичко от мен и брат ми. Чао!